Ето за това какво казвам. Не мога да вървя. И не вярваш, че? Не вярвам, че това е възможно. Да... Не знам, така ми казаха, че имам скъсани връзки и менискус. Добре. Какво става се? Не, нямам болка сега, наистина. И какво става се преди малко? Какво ама това, аз искам да играя. И ще играеш ли? Преди малко какво? Казах, че не вярвам. Сега какво? Казах, че не вярвам. Добре, продължаваме. Връзки такова. Не знам. Той нещо е голямо чудо. Кое е чудото? При мен или на други места? При вас аз на други места не съм ходила да се лекувам. И като ми казаха, че скъсани връзки, аз просто операция и се отлагам днеска, утре. Не, аз какво ти казах? Отлагам, отлагам. Имаш скъсани връзки? Аз към бурма коленото имам скъсани връзки. Нямаш как? Нямаш ли? Не мога да повярвам, аз не знам къде съм в момента. Честно, такова нещо не ми се е случило и сега. Колко пъти идвам тук и се не влизам. С майка ми, с баща ми, те всички са идвали при вас. Аз не влизам. Викам се сега, отивам днеска, отивам в племе, отивам при този човек. Не знам. Той ще е голямо чудо. И добре, сега не повярва ли? Вярвам, виждам, не мога да направя, не мога още да повярвам какво ми се случва, сериозно казвам. Добре, как е кръга? Супер ми е, нищо не ма боли в момента. Нищо не ма боли, просто искам да изпробвам дали наистина е така. Добре, пробвай. Не мога, искам на игрището. Та, няма сега. Как. Не може да натоварвате кръка изведнъж. Знам, в никакъв случай няма да го натоварвам. Трябва да е постепенно. Вие да. Година и половина сте имали проблеми. Кръка е, има лека атрофия. Да. От това, че дълго време не сте тренирали и ако един път го натоварите, ще ви заболи. Mm-hmm. Но това не значи, че има скъсани връзки. Да. Не, аз няма, нали, изведнъж. Значи, дори здрав човек да го натоварим изведнъж, ще го заболи. Mm-hmm. Да. Искам павно, методично, така както... Постепенно, както... да. Както си... в никакъв случай няма да уча днеска и да играя, то е ясно. Постепенно, наистина. 400 лева струва магнитния резонанс. Да. Да. И какво показва този магнитен резонанс? Че има скъсани връзки и менискус. Добре, ако беше скъсан менискуса, аз можеш ли да премахна болката? Не знам, не ги разбирам тия неща. Просто това ми... Специалистите ми казаха, да, скъсани връзки, менискус, като се оперираш, реши, нали, ще дойдеш при нас. Добре, стани под кучи да видим кръка стабилен ли. Ами, да, усещам го. Усещам го. Да. Не си ли усещаш кръка стабилно? Усещам го, да. Стабилно? Усещам го стабилно. Еми. Ако е скъсан менискуса, той ще тръгне да се криви? Значи това нещо ми играе, играе ми така от време на време. Кръка ми ходи наляво, надясно. Има боли. А сега? Сега не. И защо, какво му имаш? Защо беше така? Защото беше изкълчен долу глезе. И оттам идва цялата работа. И оттам боли коляното. Прех, какви неща говори този човек. О, не знам.